Защото само 10, 15, 20 години по-късно българското общество и българската държава изживява един огромен скок модернизационен, какъвто малко аналози могат да се открият за него в Европа. Така би го обяснил. И в този период се появяват изключително образовани хора. Хора, учили на Запад, но решили да се върнат тук, дали своето ноу-хау за изграждането на българската държава. Разбира се, той през Възраждането ги имал. Нали? Всички знаем знатните фамилии от Подбалкана, търговци, занаятчи, образовани хора. Нали? Един Петър Берон на 25 годишен пише рибния буквар. Това няма как да е един просто поробен селянин. Напротив, това е един изключително грамотен, заможен. По-назад, ако се върнем, Паиси очевидно е заможен. Но това не означава, че българите не са 90% от българите не живеят под наистина тежестта на османския султан. Но когато се освобождаваме, такъв скок е направен, какъвто отново казвам, трудно може да се намери аналог. Ето така бих представил аз бурната след освобожденска история на своето дете някой ден, когато ме попита. Нали, няма да успея да му предам напълно динамиката в отношенията между Константин Стоилов и Стефан Стамболов. Ако му е интересно, той ще ги разбере, когато узрее, защото те са интересни. Но ще му дам да разбере, че българската държава е построена от строителите на българската държава, както ги наричаме, защото тези хора са си поставили за цел и се отрекли от личното в името на общото благо. Голяма част от тия хора, независимо дали те тогава са били политически противници, дали Петко Каравелов се е разбирал с Стефан Стамболов. Тези хора вътре в сърцето си са поставили България на първо място. Това може да звучи малко романтизирана представа за историята и вероятно е такава, но имаме достатъчно свидетелства да смятаме, че тогавашните български политици са били много по-добросърдечни и са радеели много повече за България, отколкото днешните. И по действията им, но дори по личните им дневници, мисли, които те са изразявали, които няма как користен човек да изрази.